Очаквам седмата вълна или не знам коя да ме пооблее. Тихианско приливче с прибойче. Преди малко мина една голяма вълна, май сега се задава там третата от тук нататък. И младите пеликани летят над нея. Я да видим. Да. Мина оттатък това леко издигане на брега и напълни вадата отзади като езеро, което се образува на брега на океана. А пясъкът потъва под мене, си има хода по някаква ламарина, която поддава. Имаш леко усещането, че си в плаващи пясъци, но слава Богу не е така. Айде да ходим да спием бирата от наблюдателницата с ново хлебче оттам. Адиос, сол. До после.